Да не забреш дъщеря ти. Да. Няма, мамо, шегувам се спокойно. Истинската почивка. Почивката за мен е от момента, в който се затвори тази врата, до момента, в който се отвори тази врата. Добрите хора от Silverstar днес ми дадаха V-класата за тест драйв и аз реших да се възползвам от тяхната доброта и ми я взимам за целия уикенд и отивам с цялото домочадие до морето. Сега ще ви споделя нещо. За тест драйва паркирах EQS електрическия. S-класата брилянтна, бижу, нищо не предизвика съседски интерес като V-класата. Петима съседи дойдоха при мен и казаха: това е новата V-класа, твоята ли е? Понеже тук живеят много хора с малки деца, фетиша на всеки родител. 2 жестоки седалки на втория ред и 3 седалки на третия ред и сега като дойдат децата почваме преговори кой къде ще седи. Всички съседи с деца се бъркаха се, едно съм докарал новото Ферари Портофино. И не Амалфи, забравих. Не разбирам от колина, новото Ферари. Такъв интерес предизвика V-класичката. Знаеш ли какво много ми харесва? Е, това огледало, виж. Огледало, екран. Огледало, екран. Кой идва? Гертрюдата! Отиваме на море! Помислих, че ще ме целунеш. Не имаш микрофон тук просто. Жестоко съм се объркал. Какво предлага V-класата? Тази конкретно 2, 4, 7 места. 237 конски сили с 500 нютон метра въртящ момент и 9 степенна автоматична скоростна кутия. Като дирижабъл е. 4 матик задвижване на всички колела, въздушно окачване, AMG оптичен пакет, а интериор е едно истинско преживяване. 12,3 инчов дисплей отпред, като кино може да си я конфигурираш. Виждал съм брутални конфигурации. Децата могат да изгледат всички епизоди на Кунг Фу Панда от тук до морето. Бурместър аудиосистема, амбиентно осветление с 64 цвята, кожен напа и 3 зонов климатик, удобни странични масички, автоматични странични върти и огромен панорамен покрив. Много интересна системата Pre-Safe се активира автоматично, когато автомобила усети някаква опасност. Затваря прозорците и панорамата и затяга коланите. Разбира се, ако сте родител на едно или повече или две или както в моя случай 3 деца, V-класата може да намерите в Silverstar. Къде искаш да седнеш, тати? Искаш ли? Ма ти ще седиш на най-хубавото място, Бела, знаеш ли? Да. Най-хубавото място в цялата кола. Ще взимаме ли колелото? Имаме ли място за него? Добре, имаме място, да. С голямата кола имаме място за всичко. Има ли достатъчно място? Хоп, така. Всичко се е събрало. Добре си го измислил? Така. Бела, хайде. Лео, да не забреш дъщеря ти. Няма да забравя дъщеря ми. Как ще си забравя дъщерята? Няма, мамо, шегувам се спокойно. Айде, миличка. О, палянка. О, извинявай. Добре. Оп. Браво, Бела. Планинската коза, Бела. Браво, миличка. Айде сега. Хоп. Истинската почивка. Почивката за мен е от момента, в който се затвори тази врата, до момента, в който се отвори тази врата. Той гледа в момента как ще пътуваме, по коя магистрала, по кой път. А според теб по-широка ли е от моя джип? Да. По-широка е. Ти си чуеш дали ще влиза в гаража ли? Трябваше да пробваме. Аз мога всякакви гаражи да влизам. И на така мога. Само за протокола, Алекс доста по-често си закача колата, отколкото аз. Това е абсолютно невярно. Това е толкова фалшива новина. Животинче при Симона! Новото гадже на Лео е на 21 години. Смятай. С черна коса и сини очи. Wow, sounds nice. Ти ще си свекърва мечта. И свекърва и тъща живот и здраве.
Дали има и ще ме взимат на семейните пътувания с ван? Много малко, вероятно. Спиш ли? Няма да влезе и в най-голямата тенче. Капакай! Бела не може да отговаря. Защо? Бела няма да стане хладен близко. Опа! Хоп! Хоп! Няколко неща много ми харесаха в V-класата. Първо, като беше пълна с децата, много ми хареса, защото има място за всичко и за всички. Другото, което много приятно ме изненада е, че колата се кара с лекота като лек автомобил. В общи линии съм много щастлив в преживяването си с V-класата, защото е много лесна за каране. Изненада ме много приятно. Аз очаквах, че ще изисква малко повече да се съобразявам с габаритите, с това, че е висока, може би не е толкова стабилна, колкото лека кола. Със сигурност не е толкова стабилна, колкото лека кола, но не го усетих по време на шофирането. Много е икономична, стигнахме до морето и обратно с един резервоар. Комфортна, широка, хубава кола, която има място за всички. И в общи линии за мен това е май баха за многодетни бащи.